Добре дошъл в България, надяваме се да останеш доволен от представа си тук. За пореден път ще излезеш на терена рамо до рамо с Бербатов. Очаквам матча с нетърпение. Миналата седмица имах подобен благотворителен матч с Майкъл Карик. До сега не съм бил в България и нямам търпение отново да игра с Димитър Бербатов и останалите футболисти от Манчестър. Това е благотворителна игра, чрез която ти и останалите участници ще разпространите много важно послание. Сигурен съм, че ще съберем достатъчно пари за хората в нужда чрез фондацията на Бербатов и Луиш Фиго. Радостен съм, че може да помагаме просто играйки футбол. Кое за теб е най-запомнящото се преживяване с Димитър Бербатов? Той е много добър играч и голмайстор. Страхотно е да си с него на терена. Най-хубавия ми съвместен спомен е матчът с Ливърпул. Не си спомням точно коя година беше, но Бербатов кара хет-трик, което си е страхотно постижение. Чувстваш ли се готов за матча утре? Не. Мина доста време, откакто играхме за последно професионален футбол. Беше преди 3-4 години, но все пак това е благотворителен матч, така че подготовката не е най-важното. Това ли трябва да е последният матч на Бербатов или той трябва да продължи да играе? Според мен той трябва да продължи да играе, докато все още го чувства.